да заведем дело или да потърсим други начини за решаване на правен конфликт. Колко би струвало едното и колко другото? Къде в интернет може да получим достоверна информация, която да ни помогне да решим? Здравейте! Аз съм Никича, а вие сте с предаването Натисни F1. В днешния дигитално правен брой ще ви покажем къде може да намерите нормативни актове, образци на важни документи и тарифи за правна помощ, събрани на едно. Ще ви дадем идеи как да съкратите неприятния бъркоразводен процес или да решите потребителски спор с нелоялен търговец онлайн. Ще разгледаме различни електронни услуги в областта на правосъдието, затова останете с нас до края. Бавно и скъпо. Обикновено така си представяме решаването на различни проблеми по съдебен ред. Човек и добре да живее обаче, все някого ще му се наложи да потърси правна помощ или да се обърне към съда. Преди да го направите, защо не проверите дали случаят ви не може да се реши и извън съдебно? Ако пък това не е възможно, да проучите и предварително колко би струвало едно дело. И двете неща може да се случат с помощта на така наречения правен балансьор. Интерактивен онлайн въпросник, който дава безпристрастна оценка на възможностите за решаване на конкретни правни казуси. Балансьорът е разработен в рамките на специален проект и може да ви бъде от помощ, ако искате да прекратите семейни или лични отношения, ако имате спор с бизнес партньор или клиент, както и при различни потребителски казуси. Правният балансьор, както е видно и от името, представлява платформа, чрез която всеки може безплатно да получи необходимата информация, на която, срещу която да направи извод относно това кой метод ще бъде най-подходящ за разрешаване на неговия конкретен казус. И цели да разпространи информация за всички алтернативи, които съществуват на пазара на правни услуги, включително и обръщане към съдебна институция и, разбира се, предимствата на медиацията и другите алтернативни методи за разрешаване на спорове. С оглед на усложнилата се ситуация напоследък по отношение на COVID, по отношение на така наречените локдауни, които се случиха, изключително много нарасна необходимостта от разрешаване на лични семейни отношения. Именно за това те бележат ръст в момента. И разработеният алгоритъм е така устроен, че да предостави максималната необходима информация на всеки, който би желал да разреши такъв спор. Включително като предоставя информация за разходи, които ще възникнат, ориентировъчна продължителност на процедурата в зависимост от това, кое избере. Правният балансьор е безплатен и достъпен за ползване без регистрация. Трябва да имате предвид, че той не дава правни съвети. Неговата цел е да ви ориентира за разходите, които може да очаквате при съдебно и извънсъдебно решаване на посочените типове спорове. Балансьорът е разработен на принципа на въпросник. Обработва информацията, която му подавате и накрая предлага възможни решения на вашия казус. Вижте как да работите с него. От тук потребителя избира практика на лични отношения. Кликване напред. Съответно, следващия въпрос съответства на първозададения и веднага се задава дали потребител е сключен граждански брак или няма сключен граждански брак с партньор. Нека изберем сключен граждански брак напред. При сключен граждански брак след това въпросът е дали има деца под 18 годишна възраст, тъй като това също е много важен фактор. Да. При отговор да и цъкване напред. Въпросът, разбира се, колко деца има в семейството, като най-често срещания случай е с две деца. Следват уточняващи въпроси за това, кой от двамата родители полага приоритетно грижи за децата, какви са месечните разходи за тях и дали ще се иска издръжка от партньора. За да бъде достоверен крайният резултат, е важно да отбележим и имаме ли общо движимо или недвижимо имущество и съответно неговата коректна данъчна оценка. Нека сложим 150 хиляди като сума, даваме напред. Застрахователната стойност на МПС обикновено най-често срещаното е около 15 000 като стойност, което се въвежда напред. Дали се претендира издръжка и за съпругата от съпруга? В случая нека сложим не, тъй като практиката показва, че това е най-често срещаният отговор. Напред. Как бихте описали отношенията си с другия партньор? Нека сложим, че са
в безпроблемна комуникация помежду си. Напред. Какво сте предприели за прекратяване на отношенията към настоящия момент? И най-често потребителите, които се обръщат към този онлайн въпросник, казват, че са го обсъждали, тъй като те първо ще правят своят избор за по-нататъчни действия. Даваме напред. И като населено място, обикновено, нека сложим София, тъй като много от потребителите са от този град. Напред. И тук, разбира се, се задава въпроса дали да бъдат изпратени отговорите на имейл или не. Като в случай ще сложим отговор не, тъй като се дава възможности за генериране на информацията в PDF вариант. Напред. Съответно, в първата част на менюто, което изниква, се дава разбор на всички въпроси, зададени до момента, и отговорите, които потребителят е дал. И в случай, че някой от тези отговори му се стори неподходящ или неточен, има възможност той да редактира дадените данни с този бутон. За да може да се даде нагледна представа за възможностите, които са пред потребителя, сме сложили първо един алтернативен способ, а именно най-често срещания такъв, и то е медиацията. Тъй като в семейните отношения наистина това е обикновено най-подходящия метод за разрешаване на спорове, особено при такъв сценарий с безпроблемна комуникация между потребителите. Съответно, тук се дава първоначална информация за това какво представлява медиацията и, разбира се, най-важните категории, а именно продължителността и цената с включени разноски. На второ място е поставена информацията за същите условия, но в случая на обръщане към съдебна институция. Като тук е дадено продължителността, че продължава между 6 и 12 месеца, това е с оглед на практиката най-често разпространения период. И съответно цената, в която са дадени очаквани разноски, с фиксирана такса и с прогнозна обща стойност на разноските на база дадените стойности в хода на събираната информация, които в конкретния случай възлизат на 8478 лева. В червено, разбира се, е обозначено и допълнителния риск, който се поема при едно съдебно производство, а именно това, че ако се открие виновна страна, то за нея ще бъдат присъдени да изплати разноските на другата страна, която се счита за невиновна. Ако можем да си спестим времето и разноските по едно съдебно дело, защо да не се опитаме да разрешим проблемите си по друг начин? Вече няколко пъти споменаваме думата медиация. Какво представлява тя и кога нейните по-меки методи могат да ни бъдат полезни? Медиацията, както казахме, е извънсъдебен способ. Тоест, той се случва извън съда. Но това не означава, че страните не може да са започнали вече съдебни процедури. Напротив, медиацията може да се случи преди съдебното производство, по време на съдебното производство или след дори едно приключило такова съдебно производство. Тоест, тя е една алтернатива, която работи в паралел на съдебната система и е една лесна и удобна процедура. Бързам да уточня, че медиацията разглежда нещата в по-голяма дълбочина. Тоест, страните могат да включат множество въпроси, които излизат извън обсега на едно съдебно дело. Така, например, ако сме в ситуация на развод, съда може да ни даде единствено решение относно родителските права, съответно правото на контакт на един от родителите, издръжката между живеенето. Докато в един процес по медиация, родителите могат да обговорят в пълнота начина, по който те ще се грижат за детето. Така, например, и в едни търговски отношения между субекти и дружества, които са в дългосрочни партньорски отношения, медиацията може да им помогне да преуредят начина на правене на бизнес заедно, да постигнат нови рамкови споразумения, да уточнят начина си на бъдещи отношения в партньорство. Всичко това съда не може да даде.
Друга възможност за разглеждане на потребителски спорове далеч от залите на съда дава сайта на Националната асоциация за извънсъдебни спогодби. Той е безплатен, приема жалби към потребители, към различни търговци и предлага директни преговори с тях или медиация. Като при медиацията имаме едно трето лице, независимо и безпристрастно, което съдейства на страните те сами да постигнат спогодба. То не им налага, не им предлага такава спогодба, то им съдейства единствено в общуването помежду си, за да могат те самите, в случай, че имат такова желание, да постигнат тази спогодба. За да използваме платформата, е необходимо първо да се регистрираме в нея и да си създадем потребителски профил. Избираме предмет на жалбата, като можем да изберем една от предварително въведените видове продукти и услуги, относно които е възникнал спора, потребителски стоки, енергетика и водоснабдяване, финансови услуги, общи потребителски услуги, здравеопазване, туристически такива, комуникационни и куриерски услуги, транспортни или други видове услуги. На следващо място, важно за нашата жалба, е датата на покупката, когато е възникнало правоотношението ни с този търговец, стойността на тази покупка и как сме осъществили в онлайн или офлайн среда. На следващо място са полетата във връзка с оплакването. Какъв вид оплакване е възникнал? Дали е свързано с дефектен продукт, неспазване на поръчката, проблем с доставка, проблем с фактуриране и плащане, проблем с рекламации и гаранции или други. Тук описваме в пълнота нашето оплакване и какво е нашето искане, т.е. какво изискваме търговеца да направи с цел решаване на възникналия спор. Уточняваме дали предварително сме се свързали с компанията и сме известили за нашите претенции, подавали ли сме жалби пред други организации и институции и можем да приложим всякакви документи, които са свързани с жалбата. След като потвърдим съгласието си с общите условия за провеждане на процедурата, изпращаме жалбата. Изпращайки жалбата, същата достига до търговеца и в случай, че последния е съгласен и приема да участва в това производство, на практика стартира един процес на обмяна на мнения чрез интерфейса, който сме създали в платформата на NICE и посредством дискусия, фасилитирана отново чрез съдействието на медиатора, обменяме различни становища и предложения за намиране на решение на спора. В случай, че безплатните онлайн ресурси, които ви представихме, успяха да събудят любопитството ви на тема медиация, може да навлезете още по-дълбоко в нейните дебри с помощта на подкаста «Преговори и медиация». Той е създаден от Сдружение Институт по медиация и управление на спорове, точно с тази идея да разкаже на потребителите повече за начина на водене на преговори. Виждате, че са покрити повечето платформи, използвани за подкасти. Аз ще вляза в Spotify, за да направим бърз преглед на това какво е съдържанието на подкаст епизодите. Имаме медии и медиация в обществените конфликти, имаме 5-те успешни правила за преговори с работодател за по-висока заплата, медиацията на родителски конфликти и как да защитим най-добрия интерес на детето, ваканция с разделени родители, какви са способите да намерим решения, предимствата на училищната медиация, изкуствения интелект и разрешаването на конфликти. Все теми, които сме подбирали с оглед интереса на слушателите, за да може всеки съвсем безплатно в един аудиоформат да получава повече информация и така да подобрява своите компетенции и умения. Ето. На успешните преговори с работодателя за по-висока заплата. Добре дошли в новия аудиоподкаст на IMEOS – Преговори и медиация. В тези епизоди ние ще представим и обсъждаме интересни събития, факти и тактики, свързани с ефективната комуникация и преодоляването на проблемите, пред които тя ни справя. Малко след началото на пандемията, няколко десетки български двойки успяха да се разведат по взаимно съгласие през Skype. По една или друга причина обаче, тази иновативна практика не продължи дълго. Дигиталните правни услуги, достъпни за потребителите у нас, със сигурност не са толкова, колкото би ни се искало. И все пак ще се опитаме да ви представим по-полезните от тях. Главният проблем, който според мен е в онлайн услугите, е липса на разяснително
информация, която да бъде предоставена на лесен и разбираем език до всички потребители и до обикновения гражданин. Според мен много от сайтовете, с които се налага да работим, предоставят различна методика за работа и главният проблем на един обикновен човек би бил ориентирането в тези сайтове. Отделно от това, може би друг недостатък е липсата на обединеност между сайтовете и липсата на връзка между тях. Комуникацията доста често трябва да става чрез допълнително въвеждане, чрез допълнително, ако щете, познание, което свързва отделните юридически факти, и тук вече идва намесата на юридическата помощ, на адвокат, юрисконсулт и така нататък, което би могло до една степен да бъде избегнато за по-обикновените функции, от които един гражданин би имал нужда, ако има ясно, кратко и точно разяснение на всяка една от функциите. И като споменахме вече думата развод, знаете ли, че в родното интернет пространство отскоро може да намерите специализиран сайт за онлайн споразумения за разводи и родителски права? Идеята му е да намали стрес от неприятния бракоразводен процес и с помощта на дигиталните технологии да съкрати доколкото е възможно неговата продължителност. eDivorce, това е електронна система за споразумения за развод, която обаче има определени административни такси, които се заплащат към самата система. И на второ място тя касае само доброволните споразумения. Ако имаме въпроси относно различните видове споразумения, тук може да имаме кратък информационен блок относно всяко едно от тях с разяснителна информация относно самите модули. И всъщност обаче ние, което от тези да използваме, трябва да се регистрираме. Ние може да използваме тази платформа за улеснена подготовка на документите и подаването им в съответния съд. Друго важно нещо, което трябва да бъде упоменато, е, че когато получим документите от този сайт, ние задължително трябва да ги входираме в съдебната администрация. Тоест, самото сключване на спогодба за развод, дори да имаме съгласие с партньора си по всеки един въпрос, не означава автоматично, че ние сме разведени, но улеснява самия процес. По българското законодателство развод може да бъде постигнат единствено чрез съдебно решение и по-точно цялата тази процедура може да мине единствено през съд. Повече от ясно е, че вече минаваме всяка информация през интернет търсачките, независимо дали ни е казан от нашия лекар или от адвоката ни. За да си спестите роването, в Google Play може да намерите едно българско приложение, в което са събрани кодекси, закони и образци на различни документи и разноски. Ето още какво има в апликацията Правен помощник. Имаме достъп и до калкулатор за съответните адвокатски хонорари, които биха могли да ни бъдат начислени, съответната лихва, която може да бъде начислена, таксите за покупка на имот, съдебни такси при завеждане на дело или ако ние сме ответна страна на дело, което е заведено срещу нас. Както и тук има образци и бланки за документи и съответни статии и коментари, когато ни е нужно. Важно е да се направи уточнението, че ако не използваме нормативните актове и калкулаторите, а имаме нужда от ако имаме нужда от решаване на конкретен казус по дело, е добре да се обърнем към квалифицирана адвокатска помощ. Като влезем в съответния калкулатор, ако искам да видим съдебната ни такса, пишем материалния интерес, който имаме за делото. Материалния интерес е претендираните суми. Ако приемам материалния интерес ни е 1000 лева, самото приложение изчислява таксите по всяка една инстанция, която бихме могли да заведем. Ако е повече, съответно го покачва и така нататък. Всеки един калкулатор, съответно за адвокатските хонорари, работи по същия начин. Важно е да се посочи, че този размер на адвокатските възнаграждения е минималния и не е фиксиран. Правният език може да препъне всеки, особено когато не ни се налага да го ползваме често. Онлайн платформата Правата ми помага в превеждането и разкодирането на законите. Първоначално тя е разработена от студенти по право с идеята да информира хората за техните права и начина им на упражняване. Вижте какво представлява днес.
На сайта има различни категории, в които хора могат да намерят допълнителна информация. Например, ако кликнем на категория съд, можем да изберем една от темите, които са покрити, например, как да отменя дарение. И тук всеки потребител може съвсем свободно и безплатно да получи информация на база на зададени предварително казуси на други лица. Уточняват се, ето, в конкретния случай, какво трябва да знам за договор за дарение, мога ли да отменя дарение, кога мога да направя това, каква е процедурата. Всичко това е източник на информация и всеки може да се запознае с това в различните категории. По-настоящем виждате, че на сайта се включват и съответно възможност потребителя да зададе въпрос към останалите потребители и да получи отговор. Това не е правна консултация, не е съдействие от адвокат, а в общия случай представлява една общност от хора, които искат да информират себе си малко повече за нещата, които са им важни. Като виждате, тук са на различни потребители казуси, които те задават за обществено обсъждане. Такива различни закони, които също така са разкодирани. Ако избереме семейство, ето, виждаме предварително зададен и въведен текст по теми, които са интересни за потребителите и които може всеки да се запознае. Ето, да кажем, ако изберем фактическо съжителство, правната страна, по предварително зададени параметри от страна на операторите на платформата, се дават някои основни насоки, които са съобразени с действащата правна уредба. По този начин всеки може да се информира напълно безплатно за въпросите, които го интересуват. За съжаление, официалните правни ресурси, достъпни за хората онлайн у нас, все още са твърде малко, за да можем да говорим за истинско е-правосъдие. Развиването на единния портал за електронно правосъдие и обогатяването му с услуги, насочени към потребителите, предстои. Надяваме се в обозримото бъдеще. До тогава, навярвам, ще ви е полезно да знаете, че поне свидетелство за съдимост може да се получи онлайн. Слиза се в сайта на Министерството на правосъдието, който е този. Идва се на издаване на електронно свидетелство за съдимост. И то препраща към ето това приложение, като ние трябва да подадем съответното заявление за издаване на свидетелство за съдимост. Заявлението може да бъде подадено по начин, който трябва да удостоверим, че ние искаме свидетелство за съдимост, тъй като има забрана да искаме такова за друго лице, без да имаме съответното пълномощно, естествено. Може да го направим с квалифициран електронен подпис, може да го направим и с използване на PIC код, който се дава от NAP. След като влезем в системата, трябва да подадем ново заявление и да посочим мейла, на което искаме да получим свидетелството за съдимост. Това ще се случи едва след като платим дължимата такса от 3 лева. Това е образец на електронно свидетелство за съдимост. Чрез този код за достъп ние можем да направим бърза проверка на издадено вече свидетелство. И то да ни послужи пред съответните институции или организации. Мисля, че всяко едно нещо, което ни спестява време, пари, а и нерви, трябва да бъде разглеждано като положително и като нещо, към което трябва да се стремим. Онлайн ресурсите на правосъдието са позитивна крачка в развитието на електронното управление на държавата, като мисля, че са направени значителни стъпки в тази насока, но може да се направи значително още за подобряването на съответните услуги. Надяваме се, че в края на днешния брой вече знаете кои онлайн ресурси могат да се ви от полза за разрешаването на някои спорни казуси, както откъде да черпите проверена правна информация.
показахме ви как може да изчистите евентуалните съдебни разходи, затова премислете и притеглете добре преди да действате. Само за едно не се чудете. Как да прекарате своя съботен преди обед? Ще ви очакваме и другата седмица по същото време. А ако сте пропуснали някои от предишните ни епизоди, ще го откриете в сайта на БНТ, както и в нашия YouTube канал. До скоро!